Казвам се Веселин Георгиев, баща съм на Александър Георгиев, моя първи син. Имам и дъщеря Стефания Георгиева, тя е на 9 месеца и половина. Александър се роди на 21 юли 2003 година в един много горещ ден, една ранна сутрин. Дете създадено с много голяма любов. И първото и второто дете са така. И съм изключително съм щастлив с моите деца. За мен лично това е най-голямото богатство. И смятам, че така трябва да бъде. В смисъл, няма нищо по-хубаво и по-ценно на тази земя да станеш родител, да бъдеш баща, да отгледаш деца и да ги направиш хора, истински хора, да бъдат полезни на себе си, на обществото, в което живеят, да се чувстват щастливи и да дойде време те също да създадат своите семейства. Благодарение на първото ми дете се научих да бъда по-търпелив, да приемам с по-голямо търпение нещата по отглеждането на децата. С второто ми дете сега е доста по-лесно, защото имам опита от него. И така, това е едно от нещата, които отглеждането на детето възпита в мен. И другото нещо е да се вглеждаш в много малките неща, да се чувстваш щастлив от малките неща. А отглеждането на едно дете ти носи мигове от щастие. Те са многобройни, но просто трябва да се чувстваш щастлив от тези мигове. Това ме научи. Това е едно от най-ценните неща, които ми е донесло бащинството. Аз нееднократно съм му казвал и съм го учил, че трябва да бъде добър човек. Трябва да бъде добър човек и да се отнася с добро и с радост към всички хора. И ако продължава така и възпита тези ценни качества в себе си, ще стане добър човек. И ще се чувства щастлив от това. Радвам се, че има такъв ден, защото смятам, че несправедливо до някъде да няма такива дни за бащата, защото цялото внимание винаги е насочено към майката, но в края на кращата бащата е също родител и е хубаво да има такива дни, в които да се отбелязва подобен ден, въпреки че да бъдеш баща е целогодишно, не само един ден в годината. Това, което бих ги посъветвал, е да подредят приоритетите в живота си. Отглеждането на дете, оставянето на нещо значимо след себе си, а отглеждането на едно дете може би най-значимото нещо в живота на човек, би трябвало да е основен приоритет. За кариера винаги има време. Отглеждането на дете не трябва да се остава на последен план. Човек иска ли го, чувства ли го, винаги ще намери начин и средства, колкото и да ни е трудно в момента, в ситуацията в държавата, в която живееме, отглеждането на деца, но въпреки това човек, когато го иска, може да го постигне.